Оценявам всички футболисти, които са били някога в канала ми. Така, започвам, виждате всички футболисти, повечето от тези неща са интервюта. От време на време ще се обръщам на там, просто защото в момента съм с два екрана, виждате фона е различен. Да, така е, няколко часа от вас знаят, преместих се в Чехия, това в момента е фона ми в Чехия. Както и да е, може да оставите палци нагоре и да се абонирате, ако не сте го направили, имаме Instagram долу в описанието. Нека започваме с първото интервю. Повечето от тези неща са интервюта в матчови влогове. Реално като се замисля, има доста различни неща. Нека започваме. Първото нещо, което ще оценя. Може и вие да го оценявате. Искам още в самото начало да кажа, че това не е мнението ми за футболистите и треньорите, които съм интервюирал, а е мнението ми по-скоро за тези интервюта и тяхното участие в канала ми, заедно с няколко малко странични фактори. Като цяло ще видите в продължение на видеото. Наистина искам да ударим 250 лайка на това видео за още едно такова. Понеже може би след година-две ще мога и да направя част 2, затова оставите палци нагоре, абонирайте се, ако не сте го направили. Нека започваме с Мишел Черноморе. Така, това може би е най-неловкото ми интервю, което някога съм правил и е едно от много малкото, които не са били изобщо предвидени да се случват. Ако не се лъжа, това е първата ми видеоколаборация с български отбор. С Мишел бяхме заедно на трибуните и аз го видях и го разпознах и го питах да го интервюрам, обаче пича не знаеше английски. Така че смених на испански и той се съгласи да го интервюрам. Обаче в момента, в който почнах да записвам, аз си загубих цялата граматика. Тогава испански ми не беше добър, не мога да кажа, че в момента испански ми е мега топ, но в момента мога да кажа, че испански ми е на ниво около B1. Тогава испански ми не е бил на ниво B1. В момента сме с един от нападателите на Черно море, Мишел. Сега ще го питам въпрос с моя гаден испански. Това беше доста неловко, понеже си глътнах цялата испанска граматика. Жалко съм го учил толкова години този език. Отделно той не се опита да ми го направи по никакъв начин по-лесно. Общо аз му казах, добре, започваме. И пича точно в този момент се обърна да гледа напред, а това беше по времето и нямаше какво да се гледа и аз трябваше да го заговоря отново и беше доста неловко. Не съм сигурен дали беше неговата жена или жената на друг футболист, която беше до него, но някакси изобщо не се изкефи на това, че аз просто седя близо до тях и снимам. И аз реално не снимах тях. И тя направи един коментар, който аз успях да си преведа, но няма да ви го включвам в видеото. Включвам това в става. Единствената причина да не го сложа в не става е защото той се съгласи. Той наистина съгласи, той не беше длъжен да го прави. И въпреки че нашата интеракция беше изключително неловка, интервюто с Мишел Черноморе е става. Докато се абонирате, продължавам по хронологичен ред с интервюто с Джордж Димитров от Черноморец Балчик, като по-нататък ще стигнем до няколко малко по-интересни интервюта и интеракции. Джордж Димитров беше много печен, интервюто стана супер готино, това е едно от любимите ми видеа като цяло. Не, интервюто не стана супер готино, интервюто стана доста неловко, защото аз бях се подготвил, но си забравих въпросите. Го измислих по най-добрия възможен начин, още се учех в онзи момент как се правят тези неща, още повече Джордж Димитров, вие може да видите от тази снимка, може да видите от видеото, сигурно съм ви пуснал кадър от него. Джордж Димитров е доста по-висок от мен. It was not the best, but I expect that you... Може би тук някъде дори съм забравил, че интервюирам Джордж, защото му се вижда само устата. Win against the Varna team today. Yes, I hope so. That's the goal. И аз нито един момент не реших да обърна камерата малко към него и през повечето време главата му е изрязана. Иначе Джордж Димитров беше много печен. Интересна история е, че той няколко месеца след видеото, не знам, явно го е намерил или нямам идея как се е случило, ме последва в Instagram, въпреки че аз го следвах още от деня, в който снимах видеото. Той ме последва в Instagram, по-скоро ми върна фоло в Instagram и ми писа, мисля, че даже 2 пъти ми писа, не съм сигурен, но беше готино. Наистина, обаче интервюто го снимах по доста лош начин, въпреки че завъртях цялото видео около интервюто, ще го сложа в елит. Просто наистина нещо малко не му достига на това интервю, иначе Джордж Димитров наистина топ пичага. Благодарим още веднъж. Така, по хронологичен ред следва много дългата ми колаборация с Спартак Варна, която ще вземе половината от това видео, така че ще гледам малко по-бързо да направя нещата. Добре, започваме с Йоан Балренски, човек, който съм гледал може би с 3 различни отбора на живо. Йоан Балренски е играч, който съм развивал много в кариерите на Football Manager. Исках да го интервюирам, исках да стане готино. Може би той не се отпусна достатъчно. Може би не беше най-смут интервюто, което съм правил. Надявам се, разбирате какво искам да ви кажа. То вие може да го видите, нали, но можеше по-добре да стане. И Йоан Балренски изглежда като пичага, който бихте искали да имате за приятел. Наистина пичагата изглежда готино. Пичага, който ще отгледа добре децата си. Не знам как да ви го опиша. Йоан Балренски изглежда точно стабиларка човек. Такъв заземен, спокоен. Има нещо в него, което се усеща и някакси готи, някакси чил. Обаче
Обаче интервюто не беше готино. В смисъл, той ми отговори с няколко отговора и въпреки, че имаме, мисля, че година или 2 години разлика, нещо такова, нещо не се усещаше толкова гладко, колкото ми се иска. Все пак слагам го в готин, може би тук трябва да пише готино, защото аз оценявам интервюто, не само човека, но да, стигаме до Ахмед Ахмедов. Много приятно впечатление ми остави Ахмед Ахмедов. Поради различни причини. Ахмед Ахмедов просто, той беше много срамежлив и даже имаше един момент, в който се чудеше дали да участва дали да се съгласи да му задам въпросите. Понеже това е втория път, някаква част от вас знаят, аз на 2 пъти щях да интервюирам Ахмед Ахмедов. Първия път беше в матч срещу Черноморец Балчик, но аз последствие разбрах, че Ахмедов не се кефи много на интервюта и някакси е успял да отбегне интервюто. Аз не знам дали някой го потърси изобщо след това, нали, но поздравихме се тогава и не знам дали ме беше запомнил, най-вероятно не ме беше запомнил, но много дълго време исках да го питам за мача му с Нефчи Баку. Просто изгарах от желание да го питам за мача му с Нефчи Баку. Аз даже имам шорче, което е изцяло посветено на Ахмед Ахмедов и мача му с Нефчи Баку. След това интервю вече са 2 видеа за Ахмед Ахмедов. Както и да е, някакси нямаше много общо с онзи така яростен нападател, който вкарва по 1-2 гола всеки матч. Изглеждаш толкова земен, толкова човек, така смирен, може би е най-точната дума и ми остави много приятно впечатление, наистина. В елит го оставам. В елит го оставам просто защото той не можа да се отпусне и това е нормално. Не знам дали знаете, Ахмед Ахмедов не дава много интервюта. То вие ако го видите, той няма много изяви в интернет пространството. Наскоро, доколкото знам, си направи Инстаграм със заминаването му в Япония. Така че за мен е някакси удоволствие и в някаква степен чест, че Ахмед Ахмедов реши да застане пред мен да му задам няколко въпроса. Така че това е едно от малкото неща, които може да видите по-така кежуал с Ахмед Ахмедов в интернет. И стигаме до момента, в който искам да благодаря на спонсора на това видео, но имаме гивъвей за вас. Така че може да останете. Раздаваме ето тази Funko Pop фигурка на Юрген Клоп, може да предположите кой е избрал. Заедно с Стоянов Геймс, благодаря много на Стоянов Геймс. Условията са изключително елементарни, просто трябва да тагнете 3 приятели да последвате моят профил и на Стоянов Геймс. Долу в описанието първият линк ще ви отведе към раздаването, имате реално доста голям шанс да го направите. Ако искате да си купите мърч на любимите ви мета анимации, TCG, настолни игри и други подобни неща, може да го направите долу. Първия линк, всъщност втория линк в описанието след giveaway ще ви отведе към сайта на Стоянов Геймс. Аз им благодаря изключително много, че помагат на канала да се развива. И стигаме до един от многото вратари на Спартак Варна, Никола Виденов, който беше чил, беше някакси от нея пичове, които са готини в училище, някакси такъв тип го... Виждам, имахме приятен разговор, сега не мога да кажа, че беше много дълъг и не мога да кажа, че много успях да си комуникирам с него. Мисля, че след това сме си засичали още един път. Като цяло, готин. Готин не мога да кажа много повече за това. Ако ви е писнал от Спартак Варна, може да скипнете по-нататък, но стигаме до Георги Георгиев. Това е много тегаво. Това е много тегаво интервю. Аз не знам дали от него може би излезе много малка част. Наистина беше неловко. Защото той не беше подготвен, май никой не го беше предупредил, че той ще е един от хората, които ще бъдат интервюирани. И той очакваше, че го питам някакви неща за тренировка, аз му зададох малко по-такива мой стил въпроси. Той не успя много да отговори на тях, начина по който може би се очакваше да отговори. Отделно му беше малко неловко, беше казал нещо от сорта на хората от Спартак, дайте ми малко време да се оправя и ще дойда, нали, малко приличен вид и се оказа обаче, че времето ни притиска, така че нямаше как това да се случи и той се едно такова нежелание. То може да видите всъщност и езика на тялото му, как сякаш не му се стои там, но да, общо взето ще го оставя на става, просто защото не мисля, че беше много повече от става тази интеракция, нали, нищо против него. Легенда. Интервюто с Берна, няма много какво да кажа, смисъл беше готино, пича ми отговори на въпросите, беше леко притеснен, общо взето ми отговори на абсолютно всичко, което го питах, за което благодаря, така че оставаме го в готин. Кристиан Илич, тук мога да кажа за разлика от Берна, където имаше може би малка езикова граница, Илич говореше перфектен английски, нямаше никакъв проблем, отговори на всички въпроси, изключително професионално, се държа цялостно. Ако му бях задал още 20 въпроса, той ще ми отговори и на 20-те въпроси с същия професионализъм. Все едно дойдох да го интервюрам от Sky Sports, разбирате ли? И да, и го оцених, в смисъл приема на сериозно и това беше готино, така че той влиза в категория готин. Споко и за мегатоп ще стигнем. Стигаме до Ромей Шивей. Хората, които са гледали това интервю, знаят за какво говоря. Ромей Шивей беше, той просто човек реши да се раздаде, беше весел, беше усмихнат. Каза, че е много красив на български, което беше топ. Which do you speak even a little bit? Do you know some words in Bulgarian? Yes, I know. Аз съм красив. Отделно, освен това с Ромей Шивей съм имал още 1-2 интеракции, освен това интервю беше
Така много, много приятен. Отделно съм го виждал просто във Варна, така на улицата, което беше окей. И пича ме беше запомнил и това беше много приятно. Така че да, Ромей Шивей влиза в елит, много, много позитивен, много приятен, много усмихнат. Изглежда като човек, който е сърцето на компанията, който е такъв, готин е някакси. Стигаме и може би до най-очаквания човек в тази колаборация с Спартак Варна, именно интервюто ми с Александър Томаш. По принцип не мога да ви разкажа цялата история, затова няма да го направя, но ще ви разкажа някаква част от вас знаят. Интервюто дори влезе по медиите след това, защото Александър Томаш разказа доста така интересни неща за отбора, за подготовката. Какво е посланието ви към феновете на Спартак Варна? Посланието ми е следното: да обичат отбора си. Не е важно футболиста, не е важно треньора, важно е, аз съм го казал винаги, важно е да обичат отбора си, да го подкрепят и да се убедим в едно. Единствено нещо, което мога да обещая с екипа ми, че страшно много ще бъдем ударени и ще работим. Имах определен брой въпроси, които ми бяха дали от Спартак Варна, които трябваше задължително да му задам. Им бяха дали свободата да му задам още няколко по моя преценка, колкото си искам, въпроси, които нали съответно да влязат за моя канал. Аз написах така доста интересни въпроси, няма да влизам в подробности, но доста интересни въпроси, разбира се, без нищо, което може да касае жълтата медия. Просто интересни въпроси, които мен ме интересуват. Хората, които са гледали всички тези интервюта, видеа и така нататък, знаете какъв тип въпроси задавам. Неловкото беше, че ние сме там и Александър Томаш не пожела да излезе, докато не прочете всеки един въпрос. И не ме разберете погрешно, аз напълно уважавам това. Въпросът е, че той реши да махне няколко въпроса и общо взето махна абсолютно всички интересни въпроси, които бях подбрал, което беше много тегло. В смисъл, нали, когато пишеш някакъв въпрос, го пишеш с някаква цел и да ми махне 1, 2, 3 въпроса, окей, но да ми махне абсолютно всичките въпроси и това беше доста тегаво. Почувствах се все едно, той си мисли, че ще му изгубя времето с тези въпроси и логично не му ги зададох. Нещо, което хем е неловко, хем до известна степен го разбирам, е, че Александър Томаш беше единствен от всички тези хора, които интервюрах на Вие. И аз го разбирам, той е много по-възрастен, вероятно може да ми бъде баща. Затова уважавам това решение, но имаше една такава доста сериозна дистанция между нас, която се вижда и в интервюто, защото не беше като създател на съдържание, който отива да интервюра старши треньор Александър Томаш, беше по-скоро журналист, който отива да интервюра Александър Томаш. Аз нямам против. Въпросът е, че аз не мога да кажа, до някаква степен мога да се самоопределя като някакъв вид журналист. Въпросът е, че не това е основната ми функция. В смисъл, предпочитам да бъда създател на съдържание, отколкото да бъда псевдожурналист, защото аз не съм журналист, аз не пиша статии за медиа. Да, правил съм го, но не го правя в момента и малко по-различна функция мисля, че имам, но все пак уважавам това, което е постигнал Александър Томаш, уважавам работата му, но това интервю със сигурност се получи много по-неловко и много не както си го представях. Аз се радвам, че имам възможността да интервюрам Александър Томаш, обаче това интервю влезе в става. Просто прекалено неловко беше. Стигаме до следващото интервю, това с Томислав Стипич, бившия треньор на ЦСКА, което едно от по-гледаните ми, той има примерно 40-50 хиляди гледания в TikTok, нещо такова. Идеята беше, че аз бях поканен да интервюирам Томислав Стипич. Това беше основната идея на моето присъствие на това събитие, което ЦСКА бяха организирали преди една камара месеци. И аз си говорих с различни фенове, беше цялостно приятно преживяване, нали, взето 2 шатри в Морската градина, във Варна, някаква част от вас знаят, аз съм родом от Варна, така че да бъда във Варна не е нещо сложно за мен. Аз по принцип си бях във Варна, така че не трябваше да ходя където и да е за това събитие, на което бях поканен. И основната цел беше да интервюирам всъщност Томислав Стипич. Какво се случи? Свърши така наречената фен среща Томислав Стипич и той почна да си тръгва. И аз казах на един от хората, който работи в ЦСКА. Няма да навлизам в детайли кой, но е позната фигура, както и да е, нали, че Томислав Стипич си тръгва. Пък аз също съм тук, за да го интервюрам. И той беше спрян. И може да видите, всъщност хората, които са гледали интервюто, знаят, то и от снимката се вижда, че аз го интервюрам на Лея Пичва. Аз не го интервюрам там, където е събитието. Аз го интервюрам на път за подлез за Томислав Стипич да си тръгне. Защото беше му казано, нали, че ако е възможно да отдели още няколко минути за интервюто, и не знам дали той се беше подготвил, но беше казал, че аз съм по-популярен от него и някакви такива неща, които са глупости, разбира се. Той просто се държи мило, но се държа екстра мило. В смисъл, вие може да видите просто по езика на тялото му, по това колко отворено говореше, колко приятно така усмихнато и той като цяло не закъснява за където трябва да ходи, спря се и ми отдели цялото време на света. Hello, nice to meet you. I'm very happy to be here with you. So I have a few questions for First of all, I'm very happy to be with you because you are more famous than me. Thank you. I'm not sure about that, but do you have a favorite football manager, idol or something? I love Jürgen Klopp.
my favorite manager? I love Thomas Tuchel, I love Pep Guardiola, I love Antonio Conte, I love Carlo Ancelotti, his piece. So I try to steal from everyone something and to put it inside, but must be myself. Не искаше да проверява въпросите, не искаше да пита дали ще му задавам неудобни неща или не неудобни неща. Като цяло съгласи се да говори на каквато и да е тема. Преди това, че бях интервюирал Александър Томаш малко по-рано и аз бях останал така с впечатление, че явно с треньорите по този начин се говори по време на интервюто, защото съм говорил и с други треньори. Обаче, нали, като говориш в нормален разговор е едно, като си на интервю е друго. Както и да е. И Томислав Стипич беше много топло настроен, много приятен за разговор. Сега явно футболните качества са нещо различно и съответно той беше уволнен доста бързо от ЦСКА. Бях качил пост за нова година с различни моменти от изминалите няколко месеца, който Томислав Стипич хареса, което беше някакси готино. Цялостно оставим с много приятно впечатление, затова е първият човек, който първото интервю или как да го нарека, не знам, което оставам в мега топ, просто мега топ. Следващото ми интервю е с Даниел Гаджев от Янтра Гаврово, играчът известен като човекът картон, мисля, че има най-много червени и жълти картони в историята на българския футбол. Една легенда, един човек, който на такава голяма възраст успява все още да играе и то на стабилно ниво, въпреки редица контузии, нещо, което уважавам. Това интервю беше малко неловко, ще ви напомня да оставите палци нагоре, но как продължих просто да говоря. Да, то беше неловко, защото той ми говореше на вие. Това може би е единственото интервю, в което някой ми е говорил на вие. И аз се почувствах малко като Ясен Деянов. Разбира се, всичко най-добро желая на Ясен Деянов. Ясен Деянов също, ако имаше опция, ще го сложа в мегатоп, но не е играч, журналист. Както и да е. Това е абсолютно друга тема на разговор. Гаджев се държа много формално и се отнесе с мен с много голямо уважение, за което благодаря. Ние се чудихме къде да направим интервюто и той собственоръчно ме вкара на тренировъчното игрище, понеже нямаше... Общо бяхме на паркинга, понеже на терена имахме достъпи до терена, може да ходя на стадиона където си искам. Въпросът е, че там вървеше музика и щеше да е доста дълъг процес да ходим до човек, да спира музиката, за да снимаме 3-минутно интервю и така нататък, така че той ни вкара на тренировъчното игрище абсолютно доброволно и нещо, което аз съм ви го казал във видеото, баща ми беше човек, който беше зад камера, може би първи и последен път, реално не, защо последен? За първи път може би, но както и да е. Бяхме заедно с баща ми на този матч, нещо, което ми е като горд факт. Хората, които са гледали видеото, знаят, изключително топ видео. Също едно от най-любимите ми видеа, които някога съм правил, наистина. Това видео ме остави с много приятни спомени. Баща ми записа интервюто, обаче не знам защо не го видях, че го снима вертикално. И първата една минута го имахме вертикално само. И аз го помолих да започнем от начало, защото няма как вертикално да го направя хоризонтално, освен ако не искам да ни се виждат главите, ето така. И дай той съгласи, нямаше никакъв проблем, нали, беше изключително отзивчив, за което му благодаря. Интервюто не беше много готино и не знам, той сякаш не успя много да влезе в стила на YouTube, все пак влиза в категория готин. Продължаваме с Антонио Вутов, който интервюрах и при първата колаборация с Спартак Варна. Въпросът е, че там беше много неловко. Там наистина беше много неловко. Това беше най-неловкото ми интервю от всички. Просто защото Антонио Вутов, може би му зададох 3 или 4 въпроса и общо записа на този сегмент, в смисъл суровия запис е 29 секунди. С преди да говоря и след да говоря. Тоест може да си представите, че целият ни разговор, който включваше 3 или 4 въпроса, беше близо 20 секунди. Той наистина отговори на въпроси, които са примерно 5-6 думи с една или две думи и беше много неловко, но първото интервю беше такова. Второто интервю беше супер топ. Мисля, това се случва на матча Спартак Варна Арда Кърджали и аз малко съм изпуснал момента, в който трябва да интервюирам играч на Спартак Варна. Диема Спорт интервюира Антонио Вутов и той иска да се прибира. След матч хората, които са в футболните среди, знаят, играчите дават интервю, това се случва известно количество време след матча. И след това иска да се прибират с облекалните и да си ходят, сигурно част от неговите съотборници вече са си тръгнали. И аз просто го... Не знам как съм се обърнал към него. Най-вероятно не съм казал Антонио, но пък и господин Вутов ми е странно да съм казал. Не знам как съм се обърнал към него. Може би ме беше запомнил от предишния път. Нямам идея наистина. Но дойде, съгласи се. Виждате как, то се вижда и на снимката, и на видеото. Такъв беше много усмихнат, много добре настроен към мен. Виждате, той ме е прегърнал, пичове. Той ме е прегърнал и направихме цялото интервю, докато той ме е прегърнал. Нещо, което не знам защо се случи. Камерата ми беше, обектива ми беше изключително мръсен. В момента сме с играч на матча Антонио Вутов. Много благодаря на себе си, че си изчистих обектива точно преди да направя едно от най-важните неща в целия матч. Страхотен съм. Имам няколко въпроса към теб. Първо, как се чувстваш след гола? Страхотен гол. И да, може би от светлината и от други фактори, просто изглеждаш с много лошо качество, за което се извинявам, нали? Но Антонио Вутов беше супер топ
този момент. На следващия ден, когато качих видеото, той го сподели на стори и ме последва. В смисъл, национална България доброволно да те последва е нещо, което рядко се случва. Наистина благодаря му на Антонио Вутов. Мислех си, заради първата ни интеракция, която беше доста неловка, да смъкна това на елит, обаче това е мега топ. Продължаваме към следващото, всъщност е с... не кой да е, с Валери Божинов, Божи гол, генерала. Това може би е най-любимият ми футболен човек, с който съм говорил. Разбирате ли, Валери Божинов е, ако имаше следващата категория над мегатоп, която съм направил, аз ще го включа. Не, аз го слагам в мегатоп, аз го слагам най-отпред на мегатоп. Мога ли да Томислав Стипич иска ли да се премести? Май не иска. Еко. Нямам нищо против, другите не са подредени по някакъв начин, просто Валери Божинов е най-отгоре на цялата хранителна верига. Този човек е толкова любезен, толкова приятен за разговор. Знам какви неща се пишат за него понякога в социалните мрежи, в статии и така нататък. Валери Божинов е всичко най-добро, което може да си представите, пичове. Аз съм поканен да бъда водещ на Европейската мини футбол федерация. Има турнир, който е еквивалента на Лига Европа, обаче за мини футбол, който се провежда в България през лятото. Мен ме поканиха да бъда водещ на видеята, на материалите им в социалните мрежи, на турнира и така нататък. Валери Божинов също е там. Той е с неговия отбор по мини футбол. Ако не се лъжа, отбора му завърши на трето място в Европа в турнира на ветераните. И аз нямам търпение. Аз наистина изгарям от желание да интервюирам Валери Божинов. Аз просто от идеята, че ще мога да направя каквото и да е с Валери Божинов, бях в космоса. Защото някаква част от тези хора, аз съм израснал гледайки ги. И тук визирам Валери Божинов, Ивелин Попов, част от другите хора, които не са в това видео, просто защото не съм ги интервюирал, но съм имал не лоши интеракции с тях. Нали, примерно тук ви пускам Кирил Десподов, с който имахме много приятен разговор, нали, не на камера. Димитър Вербатов, с който не можахме да си кажем много и това се случи преди много време, така че мога да кажа, че не съм бил толкова компетентен да говоря, звучи тъпо да кажа. Нали, Милан Манхов може да видите от Нидерландия, цялостно хора, които просто не могат да включат това видео, защото не са били част от моя видео. Както и да продължаваме с Валери Божинов. Валери Божинов наистина много земен, много приятен. В деня, в който се запознахме, се разбрахме да снимаме на следващия ден. Той дойде, снимахме го, отдели ми премного време, в смисъл интервюто се получи може би 20 на минути. И това беше много готино, защото ние направихме малък подкаст с Валери Божинов. Да, аз и Валери Божинов направихме малък подкаст и той се държава много готино. Наистина и въпросите, които му задават, може би така го потикнаха. Нямам идея, но Валери Божинов се държава много готино. Ние прекарахме 3-4 дена заедно в Слънчев бряг, в един хотел, в следващите дни гледахме няколко мача заедно, всеки път се поздравяхме и той като цяло всеки път, когато ме видеше, нещо, което ми направи наистина много приятно впечатление, той не ме подминаваше, той не просто да ми махне, той идваше при мен, подаваше си ръката и се ръкостискаше с мен всеки един път, наистина. Поради една или друга причина имам повече от една история с Валери Божинов. Малка част от тези истории ще ви ги спестя, просто първо, защото видеото напредна доста, второ, за да мога да ви разказвам и други неща в бъдеще, но Валери Божинов известно време след интервюто, примерно месец по-късно, просто качи снимка с мен. Ей така, просто качи на стори снимка с мен и ме последва в Instagram, което беше много готино, наистина благодаря му. Валери Божинов мисля, че до ден днешен е най-популярният човек, който ме следва в Instagram. Няколко пъти ми писа, беше качил част от интервюто и в TikTok канала си, и в Instagram си. Много готино продължение на 2 или 3 дена той репостваше изключително много неща, в които участвах и аз. Така че благодаря му на Валери Божинов, наистина той не е длъжен да прави нищо от това, но той го направи, за което му благодаря. Нали, времето било е, сега вече не, но играя. Като кажем, че съм играл в FIFA, забавлявал съм се с моите съотборници, сина ми в момента играе в FIFA, по някой път играеме заедно. Ако може 2 години да ми бъде треньор Мауриньо, заедно с Христо Ичков в нападение. Това звучи много яко, да. Жозе Мариньо, Божинов, Христо Ичков да бъдат двойката централни нападатели на господин Мауриньо. Няколко пъти след това сме писали, наистина винаги е много, много приятен. Все едно си пише с мой приятел, който се познаваме от цяла вечност. Наистина Валери Божинов точно по този начин се държи и всички хубави неща, които чувате за него в социалните мрежи и от журналисти и така нататък, всичко хубаво е вярно, пичове. Наистина Валери Божинов е мега топ. Продължаваме към следващия човек, преди да обърна това на оценявам Валери Божинов. Следващия човек е Ивелин Попов. Още един човек, още едно интервю, което ще го сложа в мега топ. Ще го сложа в мега топ, защото по принцип самото интервю е елит, но аз съм си говорил с Ивелин Попов повече от веднъж, поради
обясними причини за някаква част от вас, може би се усещате, няма да навлизам в много подробности. Ивелин Попов просто е готин и винаги се е държал добре с мен. Отделно Ивелин Попов заедно с Валерий Божинов, но Ивелин Попов е един от хората, с които съм израснал, хората, които най-много сме говорили в училище, хората, на които сме се възхищавали най-много и сме си говорили, знаеш какво направи Ивелин Попов в Русия и седиш и се кефиш и следиш информация и гледаш Ивелин Попов и си мислиш, Ивелин Попов, нали, няма да забравя, някой по някакъв начин се беше добил с номера на Ивелин Попов и мисля, че никой не му беше звъннал, просто защото това е Ивелин Попов, нали, как ще му звъннеш и беше, в смисъл, виждахме го някакси много, много високо над нас. Ивелин Попов беше като, сега не мога да кажа супер звезда, но наистина звезда и той си беше звезда на българския футбол. Може би супер звезда на българския футбол в даден момент и наистина ние го приемахме така. И да мога да интервюирам Ивелин Попов, и да мога да интервюирам Валерий Божинов е нещо, което ако бях казал на 11-12 годишния Руслан, той щеше да откачи от кеф. И Ивелин Попов в онзи момент точно, в това видео, в матча срещу Локо София. Само с футболисти, с които съм си разменял, имам и от приятели, които са ми дали, имам много хранилки, да. А днешната влиза в колекцията, предполагам, по хубав начин. Днешната влиза, да. Те не дават, но аз я взимам. Благодаря ти изключително много. Това случва след матча. Интервюират го за Диема Спорт. Станало е много, много късно след матча. И отделно матча беше късно. И той е доста студено, може да видите, ние носим якета. И Ивелин Попов вероятно изглеждаше сякаш иска да се прибере в съблекалнята. Обаче се съгласи да направим това интервю и ми отговори на въпросите и беше така много, много приятелски настроен. В смисъл, не знам дали интервюто му в Диема Спорт беше тегаво, но изглеждаше малко напрегнат. И виждате, той дори се усмихна, ръкостиснахме се в края на интервюто. Приятно впечатление ми остави, така че Ивелин Попов мега топ. Отделно, примерно седмица-две след това интервю, явно му излязло видеото или нямам идея, той доброволно ме последва в Инстаграм. Аз следвах Ивелин Попов от доста преди това в Инстаграм. Ивелин Попов, не знам, просто един ден ми изписа известие, Ивелин Попов ме последва. Благодаря на Ивелин Попов. Много готино, също един от най-популярните хора, които ме следват. В момента ме следват и Ивелин Попов и Валерий Божинов, не знам дали осъзнавате, това е доста готино. И стигаме до последния футболист, който най-скоро бил в канала ми. Това е Драгомир Петков. Драго, според мен не трябва да участва в това видео, но просто защото някой ще каже, всъщност ти си имал и друг футболист в канала, който не си включил. Драго, да, ще го сложа в мегатоп, но аз Драго не го приемам толкова за футболист, без да омаловажавам по какъвто и да е начин това, което е направил. Постигнал и скорошния му трансфер в първа лига. Просто Драго наистина схваща нещата с YouTube. Драго има YouTube канал, който не е малък YouTube канал. И Драго се държи като чуждестранните футболисти и ютубъри. В смисъл, той ги схваща нещата, знае какво се прави, знае какво не се прави. Като снимахме това видео на стадион Академик, също едно доста готино видео, което съм планувал 2 месеца наред, защото не знаете колко е сложно да се организираш, нали, остави аз да съм свободен, да е свободен дел от футболен мозък, който играе в Академик София. Всеки уикенд той е капитан. Геро от Голяда, който също работи подобно на Дело и е доста заед. И отделно Драгомир Петков, който е професионален вратар, в онзи момент играеше в Струмска Слава. Отделно имахме втори вратар за хората, които са гледали видеото ми, вратар от АО Кръжна отново, който също трябваше да се пасне това с графика му по някакъв начин. И отделно имахме човек, на когото му благодаря, надявам се да гледа това видео, няма да го споменавам по име, просто защото може би не иска, който снимаше с дрон и също и с него трябваше да се напаснем. Така че това са 6 човека и буквално 2 месеца наред отлагаме, успяхме да намерим дата. Друго нещо, което ми направи много приятно впечатление е, че Драго дойде, Драго има бранд, дойде и ни подари на всеки един от нас по един чифт чорапи на неговия бранд. Нещо, което по принцип футболистите не правят. Драго наистина схваща нещата с YouTube. Драго схваща нещата с YouTube, за което благодаря му за чорапите, за отношението. Интересно ми е след година-две пак ще направя такова видео. Колко нови футболиста ще има и другата цел, която искам е да имам екип на поне един от тези играчи. Може би поне един от тези играчи в това видео. Не знам кой ще е. Разбира се, може би най-много искам екип на Ивелин Попов и на Валерий Божинов. Валерий Божинов не мога да намеря екип, бе, човек. Няма екип в интернет оригинален на Валерий Божинов. Пичове, откъде имате екипи на Валерий Божинов? Вие трябва да си ги взели, докато той е бил активен играч. Аз наистина не мога да намеря екип на Валерий Божинов. Искам да имам екип на Валерий Божинов и не мога да намеря. На Ивелин Попов мога да си взема от феншопа на Ботев в Пловдив. Искам може би да намеря някакъв по-специален начин да се здобия с екип на Ивелин Попов. Да, целта за другото такова видео е да се здобия с поне един екип на някой от тези играчи или може би играч, който ще интервюирам или ще участва по друг начин в моя видео. Участвали са много други играчи в моите видеа, като
Примерно Атанас Кабов, Шейтанов, другия Шейтанов, нали, хора, които са ми пращали екипи във видео, но просто не са участвали с присъствието си. Благодарим не само на тях, нали, сега тук ако почна ще изпусна със сигурност някой, а не искам да изпускам. Много играчи са участвали по един или друг начин в мои видеа. Благодарим много на всеки един от тях. Няма да почна да ги споменавам, защото наистина ще изпусна някой, а не искам да изпускам никого, затова не съм започнал да ги споменавам. Това е. Общо това е моята класация. Няма нито един, който да мога да кажа не става. Класацията видяхте по какъв начин я подредих. Ставите палци нагоре и се запишете за giveaway на Стоянов Games. Отделно може да ме последвате в Instagram. Голяма част от тези неща съм ги обявявал в Instagram и някаква част от вас не ме следват в Instagram. Може да го направите, бих ви бил благодарен. Дълго видео. Все пак, благодаря ви, че гледахте. Надявам се видеото да ви хареса от 250 лайка. И както казвам аз, живи и здрави и до следващия път.